И започваме сега с тура, който ще направя на гаражите ми. Пък да видиме. Така, това е първият гараж, който искам да ви покажа. Затвори се, бе, врато. Уаааа, аз минам през колата. Това реално ли? Той е футболист, да, аз съм футболист. Така, започваме с първата таратайка. Ще показвам само тия, дето нали, са по-интересни. Това е ето този бус, first person ви го покажа. Виждате вратите, простотиява бала, има хидравлики, глупости. И така. Да минем към тая от Halloween DLC-то. Мисля, че изглежда супер. Мисля, че съм добавил... Момент. Айде, first person. Би трябвало да... ей това! Черепчето! Това черепче аз съм го добавил. И е много готино си клати главата докато карам. Но... Мисля, че... Убийство! Да. Това не може да се затвори отзад, за жалост. Ще бъде много готино, което това се затваряше, но... не може, не знам защо. А това е розовото панто, което... Което е мой! Да, твое си е. Не е интересно, но просто отвън изглежда много кул. Мене ме радва как изглежда. С тия стикери и дръжи в катафалката, която отново има едно такова клатещо човече, да, това зомби именно. Отзад трябва и то си, да, то си подава главата от там. Глупостява бала. Санд Кинга ви го показвах, до сега джитках с него и сега е то джип, който изключително много ме кефи. Меса. Кенис меса. Отвътре не е кой знае колко интересен, но отвън мисля, че изглежда брутално готин. Тук е става, когато си дрифтвам. Добавя съм някакъв спойлер, ала бала, глупости. Санд Кинга и да. Това от този гараж, дайте да излизам от тука. Така, излизам от този гараж. Така. Влизаме сега в първия. Ще да знаете се става да дължиш овде. Ще видиме. Така. Та пък не. Това си ми е главният гараж с тия готините коли, спортните. За енторното, което мисля, че всеки от вас знае. Кул си е отвънка. Отвътре е брутално е. Ще вземе да го подобриме. Динката. Това е рейс кара. Тук имаме тая... Аз нямам идея каква е тая, бе. Я да видиме. Колата им се вдига... това, колата, бе. Вратата им се вдига много кул. Леле, какво дълго има някакво GT. Жестока е колата. Така. Единствено... Отпредък карбона не ми хареса, кой знае колко, но пък иначе изглежда още по-грозно. Z-Type-а. Една доста скъпа кола и модерна. Мисля, че всеки от вас я е виждал. С нея има lock the door to answer the buzzer. Чакайте, някой ми звъни. Тук ли трябва да дойда? Не! Предсаках нещата, сега ще се върна. Така, момент. С кой бутон цъкам за first person? V. Така. Както казах, Z-Type-а. С тая кола се правят много гличове преди време поне. Тук имаме... Еми, дупликираха я преди време. Тя беше най-скъпата клама и не помням. Но повечето гличове се правяха с нея. Тук имаме Т-20-ката. Това е... Кое е това? Пегасио Сириса. Аз съм го забравил. Момент, някой ми звъни жестоко на звънеца. Мен. Какво звънец, бе? Тука. Къде тука? Чакай. Играта ли? Да. Имаш звънец. Добро утро. Чай, че се качиха в апартамента. Правя пълни простоти. Не мога да дигна на един човек. Не знам къде е звънеца. Ама той иска да такова. Така, първият етаж най-накрая. Да продължаваме, че... С тия глупости, които правя. Така. А, колата се остава отворено. Мале, ако така... Някъде от тука се звъни. Брат, не знам откъде да ти отворя, съжалявам. Имаме адъра, който не съм го карал от хилядолетия, той сигурно вече е ръждасал. Тази тератайка, която си няма идея, как се казва, пак някакво GT. Изглежда много кул. Двигател е в багажника й. Така. После имаме тази ретро кола.
която също изглежда найс. Оу, и добре бръмчи. Готина количка. И следва... Кой беше това, бе? Някаква рейскар отново. Това да малки букви не мога ги прочета. И тя изглежда също хубаво. Така, дайте сега да отиваме в вторият и в третият гараж. От тук се такова. Момент, мен. Така. Ей, сега ще пусна само... Поджиткай малко с някоя ретрокула. Няма да имам време да че ще поджиткам. Да, аз го видях това обаче. Така. Така. Ами... Това е гаражът с моторите. Така. Моето любимо. Бати. Акумата. Блейзъра, което е АТВ-то. Харли имаме някакво. Тук имаме... това е... Казвате, че си пич. Немесис. Добре, чай, сега му отворя. Момент. Така. Давай. Така. Айде мен вътре си. Така. Почнеш да цъкаш, ще се изгълш, ще събереш 500. Еми, ей сега почва. Това би трябвало да е Хакучудо, да, ето го. Хакучу. Дебиле мотор. Санчес. Или... Чакайте. Да, това е Санчеза. Това трябва да бъде Ендурото, ако не се лъжа. Да, Ендурото е това. Найс. Онова... Пегаси мотора. Има ли пакт? Не, няма да има пакт. Не, не Пегаси. Динка и Виндикатор е това. Нещо се обърках. Така. Раздаването кога? Раздаването е само ако се бъдат 500 човек. И ето това кул АТВ, което пак се води за АТВ, но е някакво по-старано такова, но отново изглежда брутално. Оле. Свалих си каската и си изкарах ръкъла. Така. И да отиваме в последният гараж. Така. Последен гараж. Ето го. Тук не знам дали ще има нещо интересно, но сега ще има какво има. Гараж пълен с тайни и вътре ядваме. И аз не помня какво съм слагал тук. Да, тук има малко готини коли. Главно модерни се. Така, ето тази, която е доста модерна. Даймонда. Цялата кожа на някаква... Абе, изглежда брутално. И отвън и отвътре. Става класна джиткъл, но не много. Изглежда кул отвънка. О, боже. Така, айде влизай. Тук имаме някакъв голям джип, който си го взех, защото исках да имам някакъв модерен джип. О, боже, отвътре изглежда малко ужасяващо. Не знам защо. О, една от любимите ми коли, която изглежда брутално. Ето тази. Не мога да произнеса името. О, не мога да вкарам за 1000 човека в гара, съжалявам. Така. Отвътре не е кой знае колко модерна, но на външен вид има брутален тунинг. Просто вижте спойлера. Кул. Тук има още една подобна. Ето и е отвътре. Джестера вече, димката си. Която не е рейскара, тази която мога да и се прави по-готин тунинг. Другата има много лепенки, но пък доста неща не мога да изложа, което ме дразни. Но това просто погледнете и тавана, погледнете и отпреде капака, отзад спойлер, всичко. Така. И стигаме до ето тази последната ни кола, която отново е ретро и изглежда невероятно. Не си е много стара, но ще моля да го сваля. Така. Погледнете. Е, това е толкова готино просто. Вижте. Значи, кучета чували са. Много. Невероятна кола. Но... Не обичам много да я карам, защото е бабичка. Та така, това беше всичко от гаража. Нямам какво друго да показвам и сега е време да влизаме в CSGO-то. Така.